И така, какво става, хора? Добре дошли в второто видео за този канал. Днес ще направим къщи за нашите хора, които живеят в този сървър, защото има доста бездомници. Ето тази Пафи Григорова е бездомна. И така, ще направим къщички. Тук ще направим, смятам да направя 2 къщички за сега първоначално и другите да ги направим малко по-късно. Ако се кефите на такива видеа, които малко по-малко говоря, но в същото време и обяснявам какво може да става в другите епизоди, се абонирайте. Това ни е втория така сървър, в който в който сме се развили вече, да, както сте видяли. И не забравяйте, всеки ден почти стримам в Twitch малко по-късно. И благодаря ви много и ще се върнем след малко. Айде! И така, смятам къщите да са нещо малко по-семпло, малко по-малко. Смятам главните да са Block of Iron, Block of Quartz и дърво. Сега, тя ще ми помогне. Там има... Да, ще помагам, защото не са малко къщи пък. Да. Да. И може малко по-малко ще има. Нещо ще стане малко по-малко видеото, но се надявам да ви хареса. Ето, както можете да видите. Нарочно съм се пуснал, от другия път ще съм с фул екран, просто ще го пусна да виждам кога съм пуснал видео и кога не съм пуснал видео. И заради това и ще бъде... Не бе, то майче на фул екран поне на стрима. Ще сме направили ще сме направили основите, на които ще е къщата. И така, пичове, смятам това да е структурата, смятаме двамата. Това е структурата на къщата. На моята къща, да, защото другите ще са по-различни. Това ще е нейната къща, тя ще се бъде на продам. Тя просто няма да знае другите хора, че това е пуснато за нея, защото просто тя ще ми даде. Тя ще плати просто така, по-малка сума пари, защото тя помага и има малко лойка. Смятаме това и след малко ще ви покажем какво сме започнали и колко смятаме да го направим голямо. И така, хора, сега ще направим основите, ние ги направихме, ще направим вече стените на самата къща. Те ще са така, по външност, за да може... Също така, само да кажа, като снимаш, тук ще си направи един таен тунел. Виж, то съм се ще си направи таен тунел, който... Не, те няма ги видят. Ще слагам. Да. Ще слагам неща. Да, сега ще направим стената и ще ви апдейтим какво като идея имаме да направим. И айде. И така, сега тук ще направим стъклената стена. Ето как се получи. Напълнихме ги. Малко по-разчупено го направихме. Тук ще добавим още прозорце. Ще го направим тавана, няма. Ще го направим на втория етаж, да. Да, може би да направим втори етаж, което ако не стигне място, защото ние трябва да се качваме. Иначе ето как е входа. Според мен стана много добре входа. Супер. Да, и на това ти харесва. И сега с вас дали ще направим червено. Избрахме да е. Да, защото с пода ще е добре. С пода, който е, да, червен. Така. И така. Супер. Така. Искам да наблюдавам другите къщи тук. Да, тя ще ги наблюдава. Другите къщи със сигурност ще са по-малки, защото просто тя ме помоли да е по-голяма нейната къща. Пък другите не са намолили, така че е по-малка. Те няма да имат такива готини неща на входа. И тук смятам да направя, искаш да направим и тук една малко като местенце, което може да си засаждаш някакви цветя и такива. Фермичка, да. Цветя. Да. Имаш някакви цветя, добре. И така, почуя след малко ще апдейтна как е станала спалнята, защото това ще е спалнята. И така, чувам се. Хора, сега събирам двете общо 6 вълна за леглата на Пафи. Ще ги събера и ще ги направя. И ако искате да направя друго видео, в което да ви покажа абсолютно всичките ферми, които са направени от вас, от мен. Главно от мен, защото аз съм ги направил. Не се хваля с нещо вау. Просто аз съм ги направил. И ако искате да видите тук какво има, тук ще го оставя за по-друго видеото. Така че ще има контент в този канал. Със сигурност ще има контент. Няма никога да останете разочаровани или без контент. Не се притесняйте. Сега ще направя един крафтинг тейбъл тук.
Аз ще направя 2 крафтинг тейбъла. Смятам ги направя тук в земята. Така. Чупя ги на ръка първо, защото ми е по-лесно. Сега ще направим слабове. Така. И ето и така. Ще направим местенци, където ще оставим и Ender честа. Ето така. Ще оставим един Ender чест. С един чест. Ще направим един букшелф, в който ще може да си поставя книжки. Сега ще направим леглото. Леглото имам Пичове, мисля, че ще спим в леглото на Пафи. Така, сега. Не! Как влезе крипър, бе? О, божки. О, не. Добре, пичове, ще се върна просто като го правя, защото не правим много добра тази игра. Пък пушка се ти, бе, тъп. Мри, в ужасни мъки да мреш, да. Хой, пичове, ще се върна просто като го правя, че направо ми писва. И не след дълго, пичове, го оправихме. Сега, след малко ще отида и ще направя... Ехо. Какво са? Hook Stairs. Ще направи така. Така. What? Пичове, не знам какво стана. Добре. Нещо ролбакнал ми е сървъра. Както и да е. Ще довършим спалнята в днешния епизод, защото тя ми каза, че иска да го направим само другата част от къща. Що ще толкова много да... Ще умрете в ужасна мъка. Даже сега ще спа в леглото. Ще спа в леглото да умрете. Ай, мри. Защо умрете? Няма, мама ви тъпа. Главно тук искам да качваме контент видеа с контент. Направо ще... Ще поставим двете легла. Има ли кварцови стълби? Добре. Така. Имаме... Мисля, че мога да направя и такива неща. Не мога. Значи ще отидем да направим от... И ще отидем да... Направим... Торчове ще осветим стаята. Няма да е нещо вау да е отсветено. Пичове, напишете ми, ако искате да правим повече видеа, защото със сигурност ще има поне още на една къща видео. Така че, да, ако искате такива, наистина абонирайте се за канала, защото наистина се стараем, защото аз съм и ходя и на училище, имам и уроци, аз съм в такава паралелка, в която не мога да не уча. И така, ако ви кефи наистина да гледате такъв контент, се абонирайте за канала. Защото аз наистина ще го оценя. И в Twitch, както казах, сега даже стримвам в Twitch. Стримвам почти всеки ден, даже утре ще има стрим. Малко по-късно, защото съм на тренировка. Имам и тренировки. Ще стримвам малко по-късно в Twitch, така че да не забравяйте, и там стримвам. И да, направо сега ще довършим. Нямам... Така, пичове, сега ще направим... Извинявам се, че малко спрях, просто мама влезе в стата. Така. Ако ще чуете какво правя, прави един малко по-хубав дизайн. Така, сега отивам
да малко дърветата. И това дърво е тук, късметлийското ми дърво. Който ще потупим малко да успеем да намерим. Добре, ето да го сакам. Майко, за първи път ми пуска толкова много неща, които не ми пуска още един. И че направо ще бъда като съм поставил. И ето, пичове, пред вас ще ги поставим. Ето, така. Смятам, че изглежда добре. Тук може се да имам кол. Добре, имам кол. Найс. Днес ще взема целият кол. Сега, имам ли... И ето така, пичаги. Сега ще осветим с вас. Не, тук няма да имам. Така, тук ще поставим. Ще направим един... Така, ще направим два барела ще направим и ще направим едно като нощно шкафче. Смятам нощното шкафче, двете нощни шкафчета да са и тук точно, които се пазват много добре. Ето така. Смятам се получава много добре. Ще отида, даже имам айрон, мисля. Сега ще си изпразня инвентара и ще дойда с изпразнени. И така, пичове, мисля, защото знам, че тук нагоре, мисля, че имаше от тези новите чери, дървета, такива неща, които смятам, че са тук. Нека да проверим. Дано да не съм се объркал, защото наистина това дърво харесва ми, да, става, но да се лъжем малко и така по-така, защо ме обаква. Това не означава, че е много добре. Тук има... Не искам чери. Имаше, спомням се много добре. Тук имаше чери. И не след дълго, пичове, го открихме. Ето го. Смятам да взема и дърво. Не, това... Добре, може да ми е малко по-такава дърво, обаче днес кефиме, да, кефиме. И ще използвам неща от него. Дори аз за първи път ето взимам пред вас. Всичко си рече. Ще направя със сигурност стаята да се чувства уютно. Значи, някой да не получа някакви коментари, ти го прави само заради нея. Тя е 0,9, аз съм 0,12. Имаме разлика, така че не искам да ми говорите, че сме гаджета или нещо. Не сме. Знам какви малумни мозъци имат всички във Варна и в България като цяло. И, моля ви се, не правите такива тъпети. Не е готово, не е много. Сега ще очаквам някакво... Ще видим малко това. Колко имам? 36 леля. Добре, сега. Така, ето, взехме... Колко дърво имам? 44. Ще събера 2 стака. Между другото, днеска го открих това, че го има тук при нас. И наистина благодарен съм, че го има тук. Добре, 53. Поне са на лесни и удобни места. И тази гора, между другото, тези гори са малки. И ако не сте гледали какво ще има ново в 1.22, наистина ще е доста странно. Поради няколко причини. Има нов. Ако искате, пуснете си напишете в YouTube Minecraft Java Edition версия 1.22.1 и ще видите, че има някакъв нов моб, нови дървета. И да,
смятам наистина да не се ребилтне всичко и да ни робакне и като сменяме версията, наистина да не ни махне целият труд. Защото смятаме, наистина, това тук може да го нямаме на клип, просто защото сме играли за удоволствие. А сега не го играем. Аз играя наистина за удоволствие играя. Така, имаме още. Добре, ще съберем и един стак от това. И сме готови. И направо пичове ще се върна, като съм в новото място на Пафи. Григорова. Да споменем името. И Ай. И така... Извинявам се. И така лягаме да спим. Не знам, нещо се провали. Лягаме да спим. И сега ще вземем малко от това. И така ще и наслагаме на стената. Даже смятаме и тук така. Мога ли да сложа... Не знам, защо така ми бъгна. Ще сложа чери, такова. Ще махна оголка. И ще сложа такова. Защото мисля, че стане готино. По земята мога ли да слагам такива? Не, само на грас мога. Значи на къща ще сложа и така. Е така. И да се знае, че това е собственост на нея. Че не е на собственост, аз се изразих правилно. И ще изложим малко ето така. Пак подсещам, стримам всеки ден в Twitch. Утре ще има малко по-дълъг стрим. Елате, не се чудете. Стават готини стримове. И утре със сигурност ще играе с едно друго момче, Лазар. Майко, как се знае? Даже и тук, и така. Ще да вземам малко и бон мил. И ще го направим едно друго нещо. Сега, не ми кажете, че пак съм някакъв читър, просто ще го направя едно. И сега, пичове, ако може да не съм записвал, обаче, както казах, ще повторя за всеки случай. Ще направя... Това ще стана вечер, аз ще направя, нали, просто превключих го. И сега ще изчакам да се спалнат скелети. Като се спалнат скелети, ще ги убия. Ето ги, даже един първенец. Сега. Той ми дропна 3 бон милчета. Аз идвам и ще й направя и тук дървото. И даже мисля, че ако сте гледали Пресли, Battlefield, това е от доста стара, от преди 8 години мисля, че. Ето така. Става едно огромно дърво. Както може да видите. Смятам, че стана много яко това. И ще сложим даже и така. И така се нападат листата. Това ще стана мега яко. И така. Леле, добре. Признайте си, ето така даже ще напълвам и трева. Изглежда доста яко. Признайте си. Тук ще го оставя така сладурско. Леле, той влязъл и в къщата. Мале. Това дърво стана доста по-голямо, откакто аз си мислех. Даже тук е така, може да се го гледа колко е хубаво това дърво. Не мислех, че ще стане толкова голямо, пичове. Пресли, благодаря ти, че ме научи това. И така, пичове, смятам до тук да приключва това видео. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала, гоним 100 последователя, за да направим фейс ревю, разбира се. На 100 последователя ще направим фейс ревю. Знам, че е малко, можем и така. И ще се видим. Ай, чао, майка!